консумирал съм около няколко литра от водата. Предимно тук на бара, аз работя на бара в Фитнес спа на булевард България и съм доволен от нея. Един месец консумирам канген водата. Чувствам се по-свеж, по-тонизиран и работя с по-голямо настроение. Винаги съм хидратиран, измарям се по-бавно, чувствам по-бързо, че съм усвоил храната и се усещам по-силен. Много голям брой от хора, нали, я консумират и са доволни от нея.